И какво става, хора? Днеска сте с поредно видео в моя канал. Днеска ще играем Brawl Stars и ще си вдигаме героите. Като цяло да. А днеска може би ще поиграем малко с някои от героите ми с малко по-малко купи, за да можем да ги качим нагоре. Добре, хора, Кейс. Кейс не е лош герой, доста е добър. Хората се кефят, мен също ме кефи, не знам дали що ми е на 160 купи, нека да започваме. И ако искате още такива готини видеа на Brawl Stars, се абонирайте за канала и праскайте палеца нагоре за още. И точно нашият отбор карва, сините бележат. Така че да, хорица, ако са кефите, не знаете какво прави. 2-0, матча е наш и айде. Защото наистина за мен това е важно, да знам да продължавам, да се развивам и така нататък. Така че да. О, това ще е нещо голямо, оле хора! Това ще е нещо голямо! Това ще е нещо голямо, хорица! О мага! Бъфито на Спайк! Добре, това е добро. Нека видим какво безплатно има в шопа и оферти. Отваряме супер реак. Така. Почката, съпжака. О, това защо няма двойни, двойните са много добре. Продължаваме директно с нови няколко игри да изиграеме. Да си качим малко казето на повече кучки, за да може да вземем и трофи ролда награди и оттам трофи ролда на самият герой, там дето има някакви награди. Отбелязваме за малко да отбележим по-точно малко. Дамянът вкарва попадение за нашия тим. Добре, айде! Победата е наша! 2-0! За 27 секунди пичовете са изпарени. Уинстрик, даже вече имаме около 1000 точки взехме. Чакай да се върнем. Митик, добре. Това не е лошо. Доста пари. Чайте сега гледайте. Satisfying. Комага, хорица. Който нищо няма да се падне. Ето тук взимаме и това 30 да им бием на този атак. Попадението е във вратата на опозиците и на 0. Резултатът е открит. Бате, много си къп, бе, брат! И с тия болтове от нашия отбор! Так, какво ще си топката назад? Толкова ли е зле? Чай. Оп! Ай, залагай, айде, пак залагай! Петия саут, хвърляме едно такова. Бате, толкова си проста е! Бокс мачка, майка му! Защо бомбиш топката назад, бе, човеч? Толкова и... Айде, залагайте! Точно 200 купи, взимаме още 500 точки за пасът. И очаквайте скоро в един от следващите епизоди, най-вероятно ще вдигаме Сю на 1000 купи. Аз ще го поиграя малко на без камера, без да записам, до 970, най-вероятно купи 80 и ще заснема финалните 3-4 игри, където ставаме престиж едно с Сю, така че очаквайте го скоро, да си знаете. Ако ще ви кефи този епизод, пишете в коментарите дали искате и пишете идеи между другото в коментарите, какви видеа може да снимаме. И да, ако ви кефи, subscribe и то на сигурно натиснете, лайка го прасните и всичко е топ. За да носи такива яки видеа. Отбелязваме за 1-0 точно този повод, заради вас, хорица. Заради вас го отбелязваме за 1-0. Това попадение
това случва. Е новия абонат от шорта ми с мегабоксът. Той наистина избухна 1500 гледания има вече, което е много добре за шорт. И като цяло да, 5 нови абоната, 1500 гледания, много добре за този шорт. Да. Много благодаря на хората, които просто 22 човека следят реално и се абонирали за моят канал. Много голямо да. Ще се радвам, ако ме подкрепите и в коментарите. И така. Много да се гледа някой футболен матч, хорица. И точно за това измислям петъкът. Петъкът е тежка седмица. 22 часа вечерта, пълен си чага и си пускаш Ливърпул Астън Вила да гледаш. Ей, това е бат, това е живота. Леко може би съм за Ливърпул, защото де да знам, брат. Ливърпул има голяма история, нали, като отбор. И са като цяло много готин отбор. Нямам нищо против тях, Астън Вила, де да знам, малко са ми такива. Де да знам, нямам мнение за Астън Вила. Просто нямам мнение за тях. И взимаме поредният си матч с 1-0, лека победа, лесна победа също. С 1-0, Колет иска да играем отново. И ма тя какво направи? Нищо, за какво да играе пак с него. Отваряме пореден стар дроп, от който няма нищо. Има ли някакви квестове, които да изпълняваме? Ей, това може да го изпълним, да изиграя 6 игри. Аз ще изиграя още 2, ще взема 200 точки и ще отворим в пасът 100 кредита. Това е супер за новия герой Дамян. Последна игра. И да си вземем точките. Но най-вероятно няма да е последната игра. Смисъл последната игра за квест. Най-вероятно ще играем още. Само 12 минути сме стигнали. Аз ще играя съм някакви работи там на обработката. То билото ще стане много късно 5 минути. Така е смисъл. Така че да, най-вероятно ще играем още. Просто го казах така, се едно, нали, последен квест. Следен като игра, нали, за квеста. Оле, на едно съм! Корица, на едно съм! На едно съм! О, мага! По-добре да бях играл на шоудаун, поне там съм си сам, те моите тапаци, брат. Видяхте в оная игра, дето едва бихме там нещо. Жестито, с ония водния скин, само биеше топката назад. Защото е зле. Супер, Корделио се си изпълни перфектно задачата. И точно заради това аз щях да вкарам гол. Но не го направих, затова сега ще го направя. Ето. Готово. И печелим още 10 купи. Вече сме 225 купи с кейс. И взимаме 200 XP от квестите. Epic. Даже имаме някакви дъблари. И отваряме 100 кредита за DJ Дамян, бат. За Дамян. И всичко е топ. Не знам защо само в новият пас има само 2 мегабокса, което е доста зле. Едва ли ще видите, за съжаление, хора, да отварям скоро мегабокс. Защото Supercell така си го направили, аз какво да направя. На третия тир съвсем в началото има мегабокс, супер. И вторият мегабокс е чак на 55-то ниво, в края на сезона. Така че не знам, хорица, не знам. Оле, това между другото, да, това е бъг в играта, видяхте ли го това? Как като бих топката е така, не знам. И топката просто замръзна на едно място. Това е бъг в Brawl Stars. И Supercell казва, че скоро най-вероятно ще бъде оправен. И вие го видяхте буквално и в миналият епизод, защото аз помня, не е много приятно, примерно, значи да кажем да е напечен до последната секунда
и да пропуснеш в края, да кажем, в продължението, заради тъпия бък на Supercell, нали, не е най-доброто чувство. Но пък когато те пропуснат срещу теб, е гад яко. Точно като тази победа, е гад яко. Само това искам да обясня, че тази година не знам Supercell как го направи, какво става, много бъгове има. ОМГ хора! Пак ще е нещо голямо, корица! ОМГ! Hyper Charge точно за Честър! Говорихме за Честър, че той е пропуснал срещу нас и точно за него ни дава Hyper Charge. Супер, от тия нова дропове нещо, бая, неща почаха да ни дават. Преди изобщо не ми даваше нищо. Но Supercell си отвориха кисията и ни дадаха наград. Така. Бием! Оп! Айде гол! Чак да бия въгъла, ама оня се дръпна назад и затова бих в средата. Ей, то спре много як, става бисквитка. Купата на Supercell, това беше едно пинче там, където беше от... Победихме супер. Това от тия турнирите на Brawl Stars, където играят континентите Европа, такова, ляво, дясно. И има някакви награди, ако познаеш, примерно игра, да кажем SK Gaming срещу някакви други пичове. И примерно ако познаеш, че SK Gaming победят, взимаш някаква наградка, примерно Chaos Drop или кредити пинове и ако стигнеш до края, взимаш тази изпитка, купа, общо взето, аз стигнах до края, понеже познах доста от моите прогнози. И така, отключихме този мега готин спрей там и какво са ходи, много ме кипи. Понеже някаква такава купа, се едно нали си спечелил някаква купа и си ядеш бисквитите, някаква по-много готин. И да, спечелихме миналият матч, но този матч не се очертава точно по тази картинка, защото съотборниците ми са малко прости. Само малко, нали, да. Само малко. И... не знам дали ще спечелим. На здраве, хора! На здраве на всички! Така се изкихах, че направо гръмнах целия блок. Все едно, не знам какво става аз. Нямам идея. Така, перфектно. Идва топката. И аз ще бия и така. Айде, мач край, гол! Изравняваме резултата. Хвърлям едно и такова да им бия кръв. И всичко е то. Аре бе, този Дамян, ако ми се прави на интересно. Се очертава се, че този матч ще е спорен. Имаме проблеми, но все пак победата е наша, май. Да, победата е наша. 2-1 измъчена победа като за финал на епизода. Те ни победаха с 0-1, но ние не се предадахме и победихме за 2-1. Взимаме сумати квестове тук, 2500 точки, Кейс вече мина 250 купи, станах 43200 купи. Толкова много неща изпълнихме само за една игра. Взимаме купите, гледайте сега, Satisfying, хора бързо гледайте. О май гад, батя. Взимаме тука 100 кредита още за Дамян, това е супер. Напредваме. Отварям тука новият мега квест. И взимаме 10 джема от паса и отваряме един стар дроп, от който няма нищо. Но все пак напредваме в паса, дори да не ни дава някакви неща, това е много добре. Напредаме с експито и да и тоя, където ни биеме. Така че да, хора, това ще е за този епизод. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала, праскайте един мощен палец нагоре, коментирайте ако искате нещо, не знам. Аз бях Nexo Gaming, чао чао и до следващия път.